Може ли през интерфейс, виртуален асистент, който е захранван от изкуствен интелект, да използваме услугите на Евротръст, подписване, идентификация, връчване. За това ще ни разкаже госпожа Милена Рибарова, която е изпълнителен директор на нашия партньор Digitech Consult. Заповядай, Милена. Мерси. Чуваме ли се? Да. Здравейте, добър ден. Много се радвам да бъда тук пред вас и се радвам да виждам пълна зала. Надявам се всички да искате да разберете малко повече за AI. Ако има такива, които не искат да слушат за AI, моля кажете, ако трябва да сменям презентацията. Но надявам се днешната тема да ви е интересна. Преди известно време наблюдавах опитен колега от продажбите, който така доста напрегнато търсеше последната версия на договора, който трябваше да подпише в същия ден с клиент. Имаше пред себе си 15 имейла, няколко файла с коментари от правен отдел, връзка от Slack, която водеше към одобрение на една от версиите, но коя ли всъщност и дали е последната. Тогава всъщност си зададах въпроса какво може да се подобри. Стигнах до извода, че не е проблема в хората. Те са опитни. Нашите хора са добри. Проблема често е в процесите, които са неорганизирани и неавтоматизирани. И това, което искам да споделя днес, е да ви покажа как ние можем да навържем всички стъпки в един процес от изготвяне на договор през преглед, подписване в един цялостен, интелигентен процес, оркестриран от изкуствен интелект. Надявам се да ви убедя, че бъдещето всъщност е тук, то е вече реалност и ни помага да спестим седмиците работа и да ги превърнем в часове. Като това се случва с нужната проследимост, сигурност и лекота за клиента. Преди това обаче бих искала да ви кажа няколко думи за Digitech и за мен. Digitech Consult създадох през 2016 година, когато рядко някой беше чувал за софтуерни роботи или Artificial Intelligence в България въобще. Всъщност, моята история започва от финансово-счетоводната сфера. Аз съм финансист, не съм IT човек, не съм с техническо образование. Работила съм над 20 години в финансови, счетоводни компании и над 16 години в една от големите банки в България, в която оптимизирах и автоматизирах почти всички процеси. Работата с документи, кредитиране е в моята същност и всъщност позволих още 2008 година тази банка да има един интелигентен, изцяло автоматизиран процес по ритейл кредитиране. С какво съм се сблъскала през годините, разбира се, бюрократщината, многото мръчна работа и желанието ни да свършим повече с по-малко ресурси, което е голямо предизвикателство. Така всъщност реших, че има нужда да изградя една компания, която да предоставя иновативни процеси и така започнахме и стартирахме Digitech Consult. Това, което правим е автоматизации с софтуерни роботи, Artificial Intelligence, автоматизации с разговорен изкуствен интелект. Тук може би да уточня да не бъркаме разговорен изкуствен интелект с Generative AI, защото това, което правим, не е целта да измисляме креатив решения, в които асистента си измисля какво ли не. Ние се концентрираме върху съдържанието и документацията и системите на нашите клиенти. И работим в почти всички индустрии, банки, финансови компании, търговия, логистика, здравеопазване, образование, включително един от клиентите ни корабна компания. Така че сферите на приложение на изкуствения интелект, софтуерните роботи са изключително много и с тях целим да предлагаме, разбира се, едни цялостни процеси, като силата ни е и в бизнес анализа и предоставянето на кастомизирани решения. Опита, който имам през годините в бизнес процесите и в това, че съм била от вашата страна, от страната на потребителите, всъщност ни помага много да знаем за това какво ви е нужно. Работим с Евротръст, които сме партньори, на които изключително благодаря за тази чест да бъда днес тук пред вас, за чието решение ще ви говоря малко по-късно. Също така сме партньори, първи и златен партньор на Druid AI. Druid AI е нещо като Windows за компютрите в света на Conversational AI.
на тяхната платформа ние разработваме нашите бизнес апликации, агенти с изкуствен интелект. UiPath, на чиято платформа разработваме нашите RPA роботи. Viber, на чиято платформа публикуваме ботове и автоматизираме комуникационни канали и други. И колегите ни с опит, някои от тях с повече от 20 години в областта на автоматизациите и имплементациите. Не мога да не се похваля за 2022 и 2024 година, когато получихме правото да ползваме тази марка Excellence in Innovation или високи постижения в иновациите на 18-я и съответно 20-я конкурс на иновативно предприятие на годината, където всъщност кандидатствахме в категорията дигитална трансформация и бяхме оценени в топ 3 в категорията с именно с тези си решения по прилагане на изкуствен интелект в бизнеса. Това, което всъщност често, може би повечето от вас разбират, когато се говори за AI на днешния етап, е представата ви за чатбот. Добре или лошо отговаряш с определен ограничен набор от въпроси. Не е това, което правим. Това, което правим ние е една цялостна система, екосистема, която се оркестрира от изкуствен интелект. В тази екосистема, разбира се, клиентът, вашия клиент е на първо и отново първо място. Тоест, правим този кръг, извинявайте, при което повечето процеси започват с вашия клиент или заради вашия клиент и завършват отново там. В тази екосистема имаме пълна свързаност на системите. Ще видите в ваше ляво на екрана всички системи, с които ние интегрираме изкуствен интелект. Всичко, с което вие работите. Евротръст, разбира се, по отношение на идентификация на самоличността и подписване на договори. CRM системи, като Zendesk, Salesforce, Zoho и други. Core banking системи, финансово-счетоводни системи. Тук е може би място да кажа, чудите се финансово-счетоводните системи, какво пък общо имат. Имат, доколкото служители автоматизират процесите по счетоводяване на фактури, например, изцяло автоматизирани финансово-счетоводни процеси, започващи с виртуален асистент, завършващи с софтуерни роботи, например. Системи като Jira ServiceNow, които са тикетинг системи и много други. ERP системи като SAP и други. Workday, когато става въпрос за HR, автоматизация на процеси и други. И всъщност целта е тази оркестрация от изкуствен интелект да използва данните от всички тези системи, данни за вашите служители, данни за клиенти, данни за сделки, транзакции, така че да ги обработва и да предоставя за вашия клиент най-адекватното и бързо решение. Клиентите в днешно време чакат 7-8 секунди, за да получат това, което търсят. С AI всъщност могат да го получат. Можем да консолидираме данни от всичките тези системи за по-малко от секунда и да ги предоставим веднага на клиента. От дясната страна виждате каналите, през които тези системи и автоматизации могат да се използват. Това са чрез телефон, обаждане от клиент, при което той комуникира с гласов асистент, или изходящи гласови обаждания от вашата компания към клиента. Става чрез писмена комуникация, разбира се, през уебсайт или чрез имейл. Също така и в почти всички чат платформи, Viber, WhatsApp, Messenger, Telegram, Slack, WeChat. Зависи от държавата, в която се намира нашия клиент. Разбира се, различни чат платформи се използват за контакт с клиента и през тях клиентът може да ползва всъщност вашите услуги през този бърз и ефикасен начин. Няколко примера по-настоящем с какво може да ви помогне един AI асистент, задвижван отзад от цялата тази оркестрация. Чрез връзката на този асистент с бази данни може да се улесни автоматичната обработка на тези данни, извличането на информация. Дали това ще е за валутни курсове, които са актуализирани преди минути, дали ще става въпрос за достъп до моето клиентско досие, моите данни, моите договори, моите сделки, моите погасителни вноски, моите неплатени сметки. Всичко това може да бъде много бързо предоставено. В средната част виждате как може да се търси информация. Всъщност целим
виртуалните асистенти да могат да разберат по-добре това, което е търсеното от клиента. Виждате запитване, мога ли да открия сметка онлайн, и тук работата на асистента е да разбере по-добре какво търся аз, за да ми предложи най-доброто решение. Когато говорим за транзакции, това всъщност също е нещо, което правим интегрирано с системите на клиентите. Вече са възможни плащания онлайн през тези асистенти. Включително виждате сценарий, в който можем да си генерираме товарителница, да създадем пратка и да оркестрираме целият този процес през виртуален асистент. Разбира се, обслужването на клиенти по посока напътствия за офиси, търговски обекти, локации, интегрирано с вашите системи или Google или други ресурси, също един от сценариите. По отношение на работата с служителите, изключително интересни казуси, все повече интерес към сценариите, в които AI помага на служителите в обучение, в това да бъде като техен личен асистент за всякакви въпроси. Тук виждате ситуация, в която служител пита въпрос по отношение на гражданската отговорност. Работата на асистента е да събере информация от всички ресурси на компанията, вътрешни политики, вебсайт, SharePoint и каквито 1000 документи има навсякъде пръснати и всъщност да предостави най-точния отговор на човека, за да не трябва той да чака шефа си да му отговори. Един не толкова популярен сценарий, разбира се, наясно сте, че виртуалните асистенти могат да продават, но този сценарий беше интересен да ви покаже, че дори в строителната индустрия имаме какво да предложим. Когато човек търси и не може да си избере жилище, може да се предлагат проектите, информация за сделки, регистриране на огледи и всички други стъпки, но разбира се, този процес е приложим за всяка индустрия, която продава продукти и услуги, което на практика значи всички. Какви са ползите, които регистрираме обикновено при наши клиенти, като държа да кажа, че тези цифри са доста песимистични. В голяма част от случаите ние постигаме доста по-висока ефективност. От порядъка на 20-40% се повишава удовлетвореността на клиентите, които ползват, на крайните клиенти, които ползват нашите решения и т.е. на крайните клиенти, на нашите клиенти, които ползват нашите решения. И съответно и удовлетвореността на нашите клиенти също се покачва. 10 до 20% повишаване на leads или потенциалните клиенти. Как се случва това? Дори когато имаме асистент, който всъщност предлага клиентско обслужване, да отговаря на най-тривиални въпроси или оплаквания, всъщност правим така, че AI да предвижда или да предлага решения, с които всъщност може да надгради или продаде нещо, дори на човек, който се оплаква в момента. Така че дори целта на бота да не е продажба, всъщност ние успяваме да правим upsell, cross-sell чрез тези технологии. Разбира се, намаляването на разходите. Видяхме, че това е тема номер 2. 30% е дори малко да се каже. В повечето случаи можем да стигнем до 50-60% в някои процеси. 90% намаляване на грешките. Предполагаме ясно, че при процеси, в които имаме автоматизирано ползване и въвеждане на данни, автоматизирано генериране на документи, грешките се свеждат до минимум. И по-бърза и ефективна обработка на всички заявки и транзакции. Това е един от неминуемите ефекти. Тук виждате малко статистика от няколко наши проекта, които исках да споделя с вас. Април 2022 асистент Ена на сайта на Еконт. Последните 6 месеца генерира близо 4 милиона съобщения. 97% точността на отговорите. И към момента повече от 260 хиляди регистрирани потребители. Разбира се, с анонимните стават вече много повече. 93,8% е самостоятелността на асистента и на системата, която крайните клиенти използват. Това означава, че ако до този момент всичките тези милиони съобщения бяха разменяни по телефон с телефонни обаждания към кол-център, вече виждате едва 6,2% са се допитали и са искали връзка с агент, тъй като в останалия процент асистента и цялата система зад него е успяла да даде нужната информация или да направи нужните транзакции. В февруари 2023 се появява Бянка на Българо-американската банка. Тя към момента е обменила
по-скоро за последните 6 месеца около 300 000 съобщения с 94,9% точност, 73% удовлетвореност на крайния клиент. Всъщност как замерваме тази удовлетвореност? Асистентите винаги запитват потребителя дали е доволен и как оценява, и благодарение на статистиката, която стои отзад в платформата, ние заедно с клиентите, заедно с вас анализираме и взимаме тези резултати. Един сравнително нов бот на микрокредит, Мики, живее вече 6 месеца от септември 2024. Генерира вече 200 000 съобщения, вече над 9 000 потребителя, 81,6% удовлетворение на клиентите. В здравеопазването един доста пресен случай от януари 2025 година. Скоро предстои да бъде промотиран повече, но мисля от сега виждате, че и той набира своите резултати и скорост. Как всъщност използвахме тази технология и опита си с тези проекти до момента, за да създадем с Евротръст нещо наистина значимо и уникално не само за българския пазар, ами и за пазара извън България. Всъщност това, което направихме, Digitech Consult разработи решение, базирано на платформата на Druid. Смятам, видяхте и логото на Druid в интеграционния сайт, който Валерия показа. Разработихме едно AI решение, интегрирано с услугите на Евротръст, с което изцяло дигитализирахме процес, в който хората доскоро трябваше да посетят офис на институцията или на компанията, с която трябва да подпишат. Така осъществихме един завършен от край до край процес, без нуждата от човешка намеса. Когато става въпрос за продажби от уебсайт или през други канали, не изпускаме клиента, използваме момента, за да продадем услугата, включително да подпишем договора в момента, в който човек все още търси информация за тази услуга чрез асистента. Имаме сигурността на подписването и валидността от правна гледна точка, но целият процес трае 5 минути, включително с подписването в Евротръст. На финала на процеса, обмяната на всички данни от този процес се наливат автоматично, разбира се, в системата на компанията, която ползва процеса, дали това става въпрос за Core Banking система, CRM система или друга система, в която вие като компания ще запазите тези данни, за да ги използвате по-напред в процеса. Съвсем накратко няколко слайдчета, които ви показват един типичен банков сценарий, в който потребителя е търсил варианти с кредитиране, ботът му асистира, за да избере най-доброто решение за него. И от средното телефонче скриншот всъщност виждате, че е достатъчно само един телефонен номер да бъде предоставен на асистента, за да може той да идентифицира потребителя и да извлече неговите валидирани данни от апликацията на Евротръст. Разбира се, потребителя получава нотификация в Евротръст и трябва да потвърди, че той е съгласен да сподели данните си, така че нищо не става без неговото съгласие. И като последна стъпка, асистентът генерира договор по ваш темплейт с поставени верифицираните данни и ги изпраща за подпис отново през апликацията на Евротръст, където вече завършваме процеса. И като финал на този процес, асистента предоставя копия от този договор на клиента, на потребителя и го налива в системите на компанията. Тъй като това беше случай за подписване с физически лица, исках да ви дам и няколко примера за процеси в корпоративната сфера, за изготвяне и подписване на договори с квалифициран електронен подпис. Първият пример, който виждате, договор, който може да стартира от данните от един клиент в CRM системата ви, откъдето изкуствен интелект генерира нужния договор автоматично, изпраща го за преглед към всички засегнати звена, юристи, финансов отдел, мениджмънт. Когато някой от тях направи коментари, той след това валидира тези допълнения към договорите спрямо вашите вътрешни политики и закони, за да удостовери, че направените поправки са съвместими с тези разпоредби. И когато имаме финалното одобрение, асистентът вече изпраща този договор към всички страни за подпис в Евротръст мобилната апликация.
И тъй като чух, че има интереси към HR сферата, всъщност няма да ви разкажа за този процес, който е на слайда, а по-скоро за ситуация, в която, разбира се, автоматизираме процесите в HR сферата, подписване на трудовите договори, отново асистирано от изкуствен интелект, в който генерирането на оферти, подписването на оферти, изпращането им към новия колега през, например, Viber, в който аз получавам нотификация и стартирам процеси за подписване на договора през Евротръст, като имам възможност, разбирате се, да задам хилядите си въпроса защо пък с Евротръст, кои са Евротръст, защо всъщност да подпиша. Така че това е доста интересен сценарий също. Давам ви всичките тези примери, не за да ви покажа как AI може да работи вместо нас, а по-скоро как може да работи за нас. И че когато говорим за AI, не говорим просто за чатбот, говорим за дигитални координатори, които познават целия процес, взимат решения, превеждат ни през целия процес като потребители, верифицират всичките ни данни и завършват един цялостен процес с нужната ни сигурност. Целият този процес на практика е оркестриран от Artificial Intelligence и в този процес това, което правим възможно е, че подписване с квалифициран електронен подпис вече не е някаква досадна пречка накрая, а всъщност това ни е последната елегантна стъпка, завършваща този елегантен и сигурен процес и даваща възможност на клиента с лекота да закупи нужната му ползвана услуга или продукт. Това, което смея да твърдя, е, че автоматизацията всъщност не е истинска, ако предоставя само по-бързо решение. Това, което целим ние, е всъщност да предоставим по-умно, по-надежно и всъщност по-хуманно за хората, които правят бизнес решение. И определено смятам, че бизнеса на документацията и на подписването всъщност не е документ. Това е процес, това е път. Не е случайно също оркестриран и от изкуствен интелект, но разбира се дирижиран от нас, хората. Благодаря ви за вниманието. На разположение съм за въпроси, а в последствие може и детайли да обменим, разбира се. Даже още сега ще се възползваме. Благодаря. От възможността за въпроси. Имаме няколко въпроса към теб. Има ли възможност AI асистента да комуникира на английски език? Да, всъщност асистентите комуникират в момента на 52 езика, включително китайски, арабски и всякакви такива странни езици. Включително могат да бъдат разработени от самото начало, но могат и да предоставят на възможност да разберат на какъв език пита човека и да се превключват според... Тоест да е включен асистента в момента на български, но решавам да пиша на английски, той разбира, че пише на английски, ми отговаря на английски, дори съдържанието вида е на български. Следва автоматизиран превод в този момент. Благодаря. Следващият въпрос. Как става самия процес на подписване на документите през AI асистент? Дали пренасочва клиента към платформата на Евротръст? Да, всъщност това, което споменах е, че от една страна целият асистент дирижира процеса, но изисква от потребителя да въведе своя PIN-код в мобилната апликация на Евротръст, за да верифицира съгласието си да сподели данните си на първо място и на второ място да го въведе още веднъж, за да си подпише договора в Евротръст, където всъщност се случва удостоверяването на подписа. Един IT и Data Security въпрос. Как става обучението на бота и къде се съхраняват данните? Това е доста често задаван въпрос, напълно резонен. В повечето имплементации, които правим, използваме тъй наречения хибридна инсталация. Данните се съхраняват само в инфраструктурата на нашия клиент. В тази инфраструктура се съхранява се инсталира един наречен конектор, който свързва всъщност инфраструктурата на нашия клиент с AI машината, но всички данни, разговори и комуникация и документи остават да се съхраняват в инфраструктурата на нашия клиент. Било тя сървър физически on-premise или клауд решения от сорта на Azure или други подобни клауд платформи. Чудесно, благодаря ти. Последен въпрос. Има ли или планира ли да се направи интеграция с телефонни централи? Тук става въпрос за VoIP протокол.
клиентите обичат да звънят по телефона и да задават нетрадиционни въпроси понякога. Да, действително това всъщност вече е направено, като ние може да или да интегрираме с ваша гласова кол-център система, или дори да я прескочим и нея за по-малките компании, които нямат такава, не е нужно да създават. Всъщност платформата, която използваме, ние превръщаме в кол-център агент. Имаме разработени решения, на този етап са повече сценарии, свързани с блокиране, разблокиране на банкова карта, където клиент се обажда и води разговор с асистент, или изходящи обаждания, които са по-скоро с рекламна цел, продажби на продукти. Но разбира се, това е вече налично и все повече и повече се търси. Чудесно. Въпроси от място? С дигане на ръка? Няма. Добре. Благодаря ви. Благодаря ти, Милена. Благодаря ви.